Но в синия тим, така че опасностите идват именно от тази зона. Отново топката е отклонена. Възможно за Кристиан Димитров. 2 на 0 за Левски. Отново оръжието беше заредено. Спусъкът натиснат. А топката попада във вратата на Локомотив. Левски прави сериозна крачка още преди паузата към това да бъде спокоен в минутите, оставащи до края на двубоя. Отклонена топка от Келен Вандеркап. Кристиан Димитров я очакваше на далечната града. И да, въпреки че не игра с глава във въздуха, успя да се справи срещу Стефан Ламбес и да преодолее Александър Любенов. Гол номер 5 за Кристиан Димитров през сезона.